Седнал съм на един нанос, който е в средата на реката. Ето го. Каманаци. Седнал съм на едно малко столче. Ето го малкия улей. Френско улейче. Въса едно. Два удължителя направени от мене. И присявно. Взимам от земята направо камъни. С пръст, каквото има, без да присявам. Слагам в присявното, ето то се вижда как се отсвети водата в коритото. И за секунди се изчисти коритото. По тия камъни, които са падали тук, се вижда, че бая съм прикарал. Бая, това ако трябваше да го присявам, отиде цял ден, реално 20 минути съм бил тук. Ако трябваше да го присявам на ръка, първо в кофа с сито и после да го пускам при сулия, за тези каманаци отиде 5 пъти повече време. А сега с лопатката де-факто взимам си от тук каманаци, пръс-мръс, всичко наред, присявното и го за секунди го взима. Трябва да смена малко мястото или тази купчина каманаци да ги изчиста, за да може да се случат надолу следващите.